Здравейте и добре дошли в Кариерна академия. Днес сме в рубриката Нашите партньори. А моя гост днес има 2 образования. Полувисше специално образование по хореография и бакалавърска степен по туризъм. И двете тя успява да приложи успешно в хотелската анимация. В Fun Sun Entertainment работи от 2010 година. Започнала е както всички останали, като спортен аниматор. Още на втората година бива повишена до тим лидер на малък екип. А в следващите 5 сезона е шеф-аниматор на все по-големи хотели и с повече аниматори в екипа си. От първия ден във фирмата тя получава подкрепа, обучение и насърчение. Нейните колеги учат на изключително много в различни насоки, а заедно продължават да се развиват и да стават все по-добри и по-силни като екип в хотелската анимация. През 2017 година заема позицията координатор на Южното Черноморие, а към днешна дата е регионален менеджер в Fun Sun Entertainment. Изключително ми е приятно да кажа добре зашла на Зинаида, или както я наричат колегите във фирмата, Зина, принцесата войн. Здравейте! Здравейте! Радвам се, че съм тук днес с вас. Зина, как започна твоя път в Fun Sun Entertainment и представяш ли си, че ще стигнеш до регионален менеджер? Не съм си представила, че ще стигна до тук и че ще работя аниматор. Започна по принцип като при всички, през познати. Един познат ми казва, имам приятел, който управлява фирма за хотелска анимация, ти говориш езици, танцуваш, искаш ли да пробваш? Те имат нужда от човек за 4 дена за майски празници. Аз хващам влакчето от Пловдив, идвам тук до Варна и отиваме в хотела Свети Константина Елена. И там хотела гъмжи, туристи, деца и аз попадам в екшън. Викам, това е много сложно. Тук трябва да говоря различни езици, да се оправям с децата, да общувам с възрастни хора от различни националности. Към тази работа не е за мен. И общо взето на втория ден ми връчват микрофона. Вече участвам в вечерно шоу. За децата направихме с един колега пиратско парти и общо взето така останах още 15 години. Как изглежда един работен ден в анимацията и какво не знаят хората за професията аниматор? Хората си мислят, си представят, че анимацията е някакви танци около басейна с децата. Обаче нещата не стоят точно така. Анимация е един микс. Микс от спорт, сцена, игри с децата, от водене на микрофон, общуване с туристи. Един ден на аниматора може да започне с сутрешна гимнастика, йога или пилатес и след това да мине през детския кът, където ще рисува децата или ще играят игри, или ще търсят съкровища из целият хотел, след което ще прави водна гимнастика и денят завършва с едно хубаво шоу на нашата сцена. Общо взето анимацията не е само едно. Разбира се, ние имаме детски аниматори, имаме спортни аниматори, но всички те участват после във вечерните шоу-програми, което може би пика е най-хубавата част от нашата работа за нас, разбира се. Ако студентът започне работа при вас, какво развитие може да има? Всъщност аз съм примера. Може да стигне доста далеч, стига да има желание, разбира се. Потенциала, ние като го видим, ние го развиваме. В смисъл, като видим потенциал в един аниматор, обучаваме го за повече, да може повече и да приложи своите умения и знания. Ние искаме да разкриваме личности. И мисля, че успешно ни се получава. Един аниматор започва детски или спортен, например, след което примерно може до година да стане асистент на своят шеф-аниматор. Вече е повишен в длъжността, има повече задачи, ангажимент, съответно и заплатата е по-голяма. След това година или 2, след като е бил асистент, става тим лидер на по-малък екип и после става шеф-аниматор за по-голям екип и може да стигне до координатор. Защото нашата фирма е доста голяма, работим с над 20 хотела и разбира се имаме нужда от наши обучени кадри от самото начало до ръководни позиции. Трябва ли опит или специално образование, за да кандидатстват студентите при вас? Съвсем не е задължително да има опит в сферата, дори предпочитаме да нямат опит в анимацията, за да може ние да го обучим по нашите стандарти, по нашите традиции и да бъде изцяло наш кадър, така да кажем. Съответно, за нас е по-важна личността, да има енергията, да има мотивацията, да има желанието. Разбира се, с приоритет да говори поне един чужд език, но всичко останало ние го разкриваме по време на работа. Ние обучаваме аниматорите преди сезона и ги подкрепяме по време на сезона. Съответно, самият аниматор по време на работата като такъв
говорим на различни езици, с различни туристи, от различни държави, с деца, с възрастни, танци, спорт, сцена. Всичкото това разкрива изключително много потенциала на един човек, на един младеж. И този потенциал после съвсем успешно го прилага в следващите си професионални начинания. Дори не в анимацията, дори не в туризъма. Какво прави Fun and Sun Entertainment по-различно от останалите компании? Различното е подкрепата и нашият екип. Аз съм жив пример, аз съм се развила вътре в самата компания. Те са видяли потенциал в мен и са ми дали възможността да се развия. Съответно, това, което получават нашите аниматори, това са сигурни условия, коректно заплащане. Малкото от персоналите в хотела, които получават изхранване в ресторанта заедно с туристите. В повечето случаи те са настанени в самият хотел, в който работят, или намираме квартири, които са в непосредствена близост до хотела. Затова всичко ние, заедно с нашите партньори хотелиери, носим отговорността за тях. Съответно, нашите аниматори стават част от нашето семейство. Ние се грижим през цялото време за тях и искам да ви кажа, че не само аз, а и повечето наши аниматори намират приятели, истински приятели, няколко пъти семейства за цял живот в анимацията. Какво би казало на студентите? Защо да изберат точно този път? Защото това не е само работа, това е преживяване. Ако искате да изкарате едно хубаво лято, незабравимо лято, това е вашето място – анимацията. Тук ще научите нови езици, ще подобрите тези, които вече знаете, ще спортувате, ще танцувате, ще правите това, което обичате, а всъщност това ще ви е работата. Можете много, просто трябва да си дадете шанс и да повярвате в себе си. Благодарим за това, че беше наш гост днес. Благодаря ви много и на мен беше много приятно. Абонирайте се за нашия канал Кариерна академия и очаквайте следващите интервюта с бизнеса. До скоро!